Танко, ти ви камерата на народа. От тези новини по нова телевизия, канал 1 и BTV. 2020 покана. Най-ужасната година. Не стига, че една, сега и втора карантина. Аз, Георги, и моята съпруга Анелия и брат Марко имаме честта и удоволствието да ви поканим всички роднини и познати на абитуриентската вечер на нашия прекрасен син Желязко. Тържеството ни ще се състои на 10 май 2021 година от 17 часа в Свиленград. И за вашето добро настроение ще свири оркестър Чар. На мене нищо не ми пречи и сам да се разбия. Веднъж да мине втората вълна. Заминавам за Дубай с моята жена. И всички заедно сме в локдаун. И пак на вън не се излиза. Локдаун. Хвана ни финансова криза. Локдаун. За всички кръчми дискотеки ще ходиме по медицински пътеки. Локдаун. Колегите певци и музиканти. Локдаун. Заедно с актьори и таланти. Локдаун. Билета, ресторанти и кафета. Кво ти пука, пускай си ключега. Локдаун. Ей, пак ще сменям занаята. Хвърлям микрофона, хващам правата лопата. Политици, депутати, милионери и магнати. Бизнесмени, мафиоти, лапат всичките банкноти. Кой както може така да се спасява? Това е положението в нашата държава. Кръско пее чалга, циганите пеем рап. До година може и да стана депутат. Заповядайте, очакваме ви.